Его идва боса. Боса. Крий. Волна глава. Айде, ма. Тогава ще чакам. Къде ходиш, бе? Болна глава. Айде, пак душмания. Моля ме умениш 50. 50 евро иска да му обмениш. Извади голямата баба. Къде е? Какво? Камиона продай ли го? Не съм вечер. Трябва да ръждам. Знам, към мой ден. Имаш? Охо! Няма пари, ядиш? Не! Голяма няма ли? Виж, ченча, ги 50 еврака. А така. Виж, от дед да бръкни се пари вади. Ге! Само да направи круизер, сега. Как? Колко са? 67. Те ли? Давай, види се. Чеш банкноти. Служи в портофелчето. Я да видя тук кой е, Бенджамин Франклин. Излиза от другата страна. Тук има други. Тук има и други. Другото евро къде си го скрил? Какво е ти? Аха! Виж го. Голяма глупост. Само губът, нали? Да. До край. Руди. Спирай.